Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в ZombieG. Преди да започнем, искам да ви кажа да посетите TikTok профила ми и да включите последното видео, което е качено, защото е брутално и си заслужава да го видите. Освен това, 40% от хората, които гледат видеята на TikTok, не са се абонирали. А всеки път в началото казвам да се абонирате с камбанката, така че направете го. И по този начин няма да изпускате което и да било видео. А сега да видим какво ще открием днес. Па процедури 250 лева. Ама, кога спа процедура, аз само спах и пардях в тази стая, бе. Оле-ле. Ма да сте ползвали, бе, господине, през цялото време беше на ваше разположение и не сме ги крили. Така, фитнес 100 лева. Оле-ле. А да ти приличам на простак да ходя на фитнес. Ние не сме го ползвали, бе, господине. Ама вие не сте, господине, ама той беше на разположение, в базата е. И тенис корт 300 лева. Изкарчи си всичките пари. Аз съм ползвал никакъв тенис, бе. Нужно ли да казвам, че беше на разположение? Да сте го ползвали аз. Ясно. Айде. Давам ви 200 лева, останалите 800 ги спирам за секса с жена ми. Моля ви се, това е несериозно, аз дори не съм я докосвал. Да се я докосвал, бе. Тя беше на ваше разположение. Кой пищал. Човека си дава, жената била е на разположение. Щом не я е ползвал, негов си проблем. Всички б***и, тими рудки, курваляци, и жени с ташаци, също. О, ти колко са пияни. За хирма водите. И космясали. И травесити. И всички полове, ясно. И краставици също. Сови, куковици. Добре, да какво са тия хора? Сисици, бисици, хубавици, грузници. Бъдете всички... Нямам език. Здрави... Са здрави халкици. Довиждане. Той май не знаеше какво иска да каже. Честита нова година! Честита нова година на всички! Да сме живи! Майко, да сме мила! Здрави! Това в ефир ли е било? Тази колко се е натряскала преди да застане зад камерата? Какво ще кажеш за тази рокля? Приличаш на курва! Ти си червей, ти си крадлив мърлево бирджия на парите ни, хора като теб изтистват и последният цент на работните семейства. Ти си причина ледените шапки да се топят и полярните мечета да са бездомни. Изглеждаш прекрасно. Какво ще кажеш за тази рокля? Майко мила. Интересно ми е какви са били истинските реплики в тази сцена. Ако някой ги знае, моля да напише долу в коментарите. Беше това за египетските играчки. Няма значение. А сега призовава моят полски свирач, който ще накара твоя дракон да се мисли за петел. Между другото, някой ми беше изпратил цял епизод пародия по имейла. Така че, бихте ли гледали подобна реакция на няколко такива епизода? Като разбира се няма да бъда сам, а ще викна и бай монстра. Играе вече по моята свирка. Кът. А, може и да взе дракона ми, добре. Може и да знаеш картите в ръката ми, но ти не знаеш, че аз знам, че ти не знаеш, че аз не знам. Моля. А, не. Това е много добро. Това закътването е все едно, когато монстъра каже да кътна нещо и аз го оставя нарочно. А сега призовавам Черният Петър. Черният Петър. Ууу, големият лош черен Петър. Петре, черна прокоба. Пръсна го. Ха-ха-ха-ха-ха.
Много добре, Юги. Но докато се обясняваше кой какво знае и какво не знае, времето ти почти изтече и мисля, че някой заслужава аплодисменти. Какво беше това за гипетки? Свърши до тук, точно заради това казвам, ако искате да гледате цял епизод с точно тази пародия, лайкнете тежко и напишете долу в коментарите, че искате. Първо, става ми супер гадно за самото животно. Второ, ще повърна. Добре, за такива животни не е ли по-добре да ги приспиват? Ужас! Ти какъв ще станеш като пораснеш голям? Майстор на гипс картони! Майсторе! Имам нужда от ремонт, идвай у нас! О, това реагира на пляскане? Или по-скоро на някакъв такъв звук? Мале, много яко! Мале, представите ли си такова нещо да си монтирам около бюрото и всеки път, когато тряскам, да светва? Добре, ей, сега ще видиш! Призовавам Митю Крика! Митю Крика! Я нямам шанс, освен ако не призова Сливенски вятър! А? Какво може той? Той е толкова силен, че може да издуха парламента! Така че, Джоуи, твоят крик е отбиян! Ти си загубеняк, а аз те смачка! И миришеш на макарони! Какво ми става, Юги? Защо не мога да победя? Даже децата ме бият! Първият ти проблем е, че си твърде честен. Така е. Толкова съм честен, че и на сън не мога да лъжа. Но така никога няма да победиш. За да биеш тази игра, трябва да можеш да лъжеш, да мамиш и да измисляш правила, които не съществуват. Ето, точно от това имам нужда. Юги, научи ме как да мамя. Ей, дядо, водя ти един честен човек. Честен? Чух, че сте най-добрият комарджия, лъжец и измамник. И аз да мамиш. Да мамиш? Да не мога. А носиш ли ми някакъв? А носиш ли ми някакъв какво? Сигурно пари? Или алкохол? Как не съм ги открил сега тия пародии? Сисъл, гледал съм толкова много на Наруто и какви ли други не е анимета и анимации, ама та точно не съм. И е брутално. Айде хора, утре е нова година, ша има кючеци, това е качено на 31-ви. Яша, яша, 2021-ва, добре дошла. Бастър, бастър, сала, сала, яша бана бе. Хайде, хайде, кавър, кавър, опа, хепи ню. О, ер. Ей, аз па точно тук го паузирах. Когато каза нещо хубаво. Бате, с кво да го дръна тоя, че да спре да качва? Някой да продава незаконни оръжия, пишете ми налично в Инстаграм. Кво му е якото на той? Ау! Как я изпляска? Моята стратегия е да се правя, че правя нещо. Да изглежда, че съм полезен. Така няма да ме изгонят веднага. Така мисля, че е екстра. Да. Идеално е. Добре свършена работа. Кво е това? Овца? Гаден изнасилвач на животни. Намери ми Хикс. Е, ти кърта бил ли си? Хем пишеш, хем не виждаш. Е, къде ти хиксата, ма? Ти какво са тези задачи, ма? Това да не съм детската година. Абе, не те питам къде се намира хикс, питам те колко е хикс. Тоест, добре ли? Една хикса не виждаш, не питеш ти това. Една хикс се вика. О, не. О, не. Още едно. Абе, кайва, ти се оля с тея дракони. Как пък един път не го разбърка това тесте, а? Ай, ще ти се не видят и номерата. Аз предлагам да го набием. Кайба, гледай сега, защото ще вкарам черния Петър в тази кутия. О, какво? Ще я напълня с ножове и ще го извадя невредим. Ау, магиосник! Защо? Не знам, а сега, Петре, атакувай! Бум! Това беше много тъп фокус. Виж, призовавам Джокера! Джокера!
Интересно. Пак ли тоя тъп клоун? Батмане, наръгай го! Батман! А... Боц! Ама май не успя. Какво стана? Батмане! Не само Батман, Юги. Е, не! Е, не! Заминаха си. Здравейте, приятели! Имам 100 лева да ви е яд. Аз съм богат. Патрон съм. Удри! Оха, удри! Къпя се удри! В пари. Но как ли ги изкарах тези 100 лева? Не искам да знам. Може ли да познаете в коментарите, според вас, как ги изкарах тези пари? 10 000! Изкарал си ги с висше образование и си станал лекар. Мале, мале, мани, мани. Върни на баба ти пенсията. Няма да чета, че има много просоти. Ами хората, тук ще приключвам за следващото видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!